сме главен изпълнител на индустриални и логистични строителни проекти и сме част от конференцията на БГ Склад като панелисти. Кажете ни малко за вашите проекти и дейността ви в складовите пространства. Това, което ние правим е от избирането на терени, проектирането, през самото строителство, в което сме специализирани и до ключ до предаването на инвеститорите на техните проекти. Какво ви отличава от другите компании на пазара? Това, което ни отличава е, че държим много на качеството и влизаме в детайли. Това е част от нашото мото. Когато държите на качеството, да изберете нас и когато качеството е важно за вас. Как участвате в днешната конференция? Участваме в панела за индустриално строителство, в който сме част от дискусията, за да разкажем за нашите проблеми, за предизвикателствата, които срещаме и за част от проектите, които са по-интересни за публиката. И как ще цените конференцията, организацията и работата на БГ Склад? Организацията е страхотна. Виждате, че има страшно много хора, които са професионалисти от този бранш и като цяло е удоволствие, че сме и поканени и че участваме.